खाओ। Давай, аре. Go. Аре, попорсо. Аре. Попорсо. Аре. Попорсо. Ама пусти нагоре. Да видят. Охо, Момчета! Коста! Леташ! Момчета! Нека я виждам! Скоро няма да почвам. Чето не искам. Аре! Полети! Ясно. 1 минута. Минала. Оп! Кога мина? Не знам, брат. Леле! Какъв трик ти направил? Оп! Искам си да хода и да се спъне там, да видим да е по-смешно. Окей. Уй, бля! Ти мене мърдалиш! Состика. Чао. Arrivederci.